в една от най-високите сгради в Банкок, на 81 етаж на Бюфет. Доста добре изхапвахме, пихме две кавета и стига. И да, Банкок, много е красиво. Това да хареса ли бе? Мене ли? Да. Да, не, много ми хареса. Бих искал да живея тук в този апартамент или ателие хотел. Изглежда яко, обаче много ще надебелеем, ама 100% имат як фитнес някъде. Да притежаваме тази. Да, какво ще кажа. Обаче няма басейн, че представете се. Огромно, ама няма басейн. Ама яко. Виж такова някакво цветно. Цветна сграда. Безумно. С друго, какво ще кажете? Всичко 10-10, храната беше 10-10. Намерихме сместенца на сянка. Бях оставила, защото някой твърде изчетя. Това не е вярно, това значение. И искаме после да отидем в тази най-високата сграда, която е една пълна чупеничка. Най-високата в Банкок. Да, най-високата в Банкок. Това е на второ място. Мой рейтинг. Това е рейтинг. Да, не знам, аз те спомням, много е топло направо, Да. изпепеляващо слънце. Да, после пак ще се случва. Ще дойме вечерта. Ще ви посетим с нас. Не знам къде. Ще видим къде. Той направи знатка за някакво местенце, резервирал. И казва, че ще тичаме. Няма да тичаме. После беше, че ще скачваме стълби. Няма да изкачваме стълби. Така го играх на детектив малко. Да, сега ще видим. Няма търпение. И до там имаме около половин час път. Не знам, сега ще видим. Отиваме към нашето малко костърче. И да, набързо липна време, че станахме, защото е от 6 до 10. Това е нещо. Не знам, сега ще видим. А вчера бяхме на един винтидж маркет и после на един друг маркет, който беше само за хапване. Леле, беше много хубаво. Хапнахме доста неща. Разбира се, ние сме food lovers. Да. Отиваме на 83-я етаж. Идваме там горе. Така, това е една от най-високите сгради в Банкок. Мисля, има една по-висока. Да, тази я гледахме, като бяхме на един руфбар пред няколко вечери. И си казахме, че ще дойдем скоро. И той е направил тайна резервация. Да, ми казах малко да изчакаме. И сградата е огромна, буквално има различни отделения по асансьорите. Ние скачихме от първия етаж до 18-я с един асансьор, после сега ще се прекачваме на други. Огромно е. Идваме за Roots 2. Втори Roots. Но влязохме вътре, защото навън е много голям. И се намерихме едно много яко място на терасата на сянка. И сега ще ви покажа. Не, пак аз изглеждам на Фарас. Взех ли кочинки? X. Дай. Хайде. Не знам. Снимай? Няма проблема. И Roots
Не знам, вече изгубих броя. Малко сме натисна, спусих по-стараме на различни места. Иначе аз взех йогурт с ягода, две смеси и това са зеленца. Как не го? Така съм харес. И това е сокович. Това е много весело. Това го заснех. Да, сега дойдохме на 83 дета, защото 81... А не, на 84 сме. Опа, my bad. Вау. Да. Буквално сме на 90-тия етаж. 90-тия. В принцип, отдолу се вижда как тук, където сме ние, се върти един надпис за кралицата. Да, ние сме тук горе. Уникално е. Как са го направили така да се върти? И няма хора. Всички са заети да хапват. Нормално. Вижте какво сладко местенце ни намери. Това е за голф. Надолу форма. Много чисто с хората. Мале хора така се наядох. Чувствам се като бременна хлебарка. Аз много ще съм бременна. Много. Много. Но май споменам не е колко е голяма това. Да. Това сме аз и дето. О, какво се взема? Това си няма не смени. Вие схванахте. Така, ние тръгваме. Сменихме не знам колко асансьора. Не се оправихме. И искахме да се просходим, да поразгледаме, обаче веднага дойдоха и ни питаха тикет. Да, няма как. И сега се прибираме. Да, беше много хубаво. 10-10, пак ще дойдем. Да, колко оценявате? Така, върнахме се. Часа 11. Пътуването беше уникално. Беше много горещо. Много горещо. Аз съм се схудила, защото много ще ми напече гърба. Аз си ги пазя. И да, предпочитах да се жертвам да ме е горещо, отколкото да се напокатата. Си вкарах косата вътре, защото не исках да ме пече и краища. Цяло трябва да спазвам това. Полезно е, но... Да, и на мен. Махам от това хъбин. Здравейте отново. Той западнах път. Ние сме на басейна. Аз си го визна и сега ще кажа какви напитки си направихме и какви сладоледи ядохме. Може би трябваше да ги снимам преди да ги изядем. Но не се сетих.
Снимахте как спиш? Така, това беше неговото сладолете. Беше много хубаво, между другото. И така напитки взехме, това беше маракуя, това с лип. Това с лип. И взех някой спрайт без захар и ги смесих с това. Ще се седем. Ние малко поспахме, някой на басейна, друг вкъщи. И сега отиваме на едно маркете, където вчера бяхме и ще ядем нещо много вкусно. Вчера хапвахме. Да, с малко ще ви покажем. Като музей на мотори. Скутър ще се избира това направо. Лудница. Седяхме на светофара около 5 минути. Както и вчера, като чакахме да светне зелен на пешеходната, сега обаче с скутърчето. О, да. Кино съм. На кино. И маркичето тук има неща за хапване. Но ние ще бъдем на друго място. Където е? Ще видиш? Пак ли ще ядем? Не, че не. Само че имаме и ние. Само никой да ни пусне. Добре, седнахме, някак успяхме да намерим местенце. Сме запошлени от средитето, където намерихме, но да, и сега точно не знам за това, което ще избере за хапане. И после трябва да има за пене. Много е горещо, май се личи. Сменихме спота. Това беше много централно. Исках да седим и там. Обаче трябва да вземем нещо само колко хубаво и двамата. И казахме, не, просто дойдохме и намерихме това място. Да, искате. Той не намерил. Ами, днес е по-пълно от вчера, може би 7 от 10. А вие? Готинка има музика. Да, не са много хубаво. Сигурно петък сълта тук едва ще се разминиш. Да, много Но заради блоковете много хора живеят и се спускат да се починат да хапнат нещо, да се сготвят. И са пълна. И е много вкусно, не съм ти приятел, вчера беше уникално. Да, защото се върнахме днес на следващия ден пак, значи не се много хубаво. Сега ще видим какво сте избрал. И после намерим нещо за пиене. Там изглежда брутално. И това е моя басейн. Това изглежда като басейн. Такова се ценя, колко оценявате? 10. Реал деня. Да. И им дадоха съще. Имаме соптици. Вижте колко препълниха. Това беше по-пълно, но дадох на камерамена да го пробва. Хареса ли? Не са не ми вреда. Много е слано. Много е слано. Я пийте в додата. А? Харесва. Трябва да пи. Има сърце. Да, водата става аман. Самото плоче е много гадно. Сия. Сега ще видим за стики манго райс. Гектар. Дойдохме да играем малко и ни дадоха такова подарък. За 100 бати ти дават 10 жетончета и една безплатна играчка. Това е мега сладко, браво. Готова ли сте? Да. Ето ли? Сега ги слагаш това яйцета. Дали трябва да е теля, да? Anyway. Дали? Май, да. Да, те.
Добре, старт. Виждате ли нещата? Ами, виж какво виждам. Окей, защото избирам такос. Добре. Айде, вие ми изберете някое. Добре, зомби вар. Айде. Добре. О. Иска 3 коинса. Нищо. Бело. Дава ми 30 литра сладкирно до 20. Да избереш някое да започна. Хайде. Ала, как се върви напред, бе? Добре. Стреляй го, стреляй го! Давай, давай! В главата, в главата! Давай, давай! Давай! Ще ти дадат? Да. Не, давай, давай. Взехте картечница. Браво. Бррр. Оха. Как го направихте? Я? Сменихте оръжието. Не знам. Я пак рязко се върнете на страна. Чакайте. Как го направихте? Старт, газ, газ, газ. Ние ще се объркахме. Няма значение. Живот и смърт, скоро живот и смърт. Те извършени ги умират. Той ще успее. Какво имате? Хора, това беше най-забавно днес. Чуйте малките прасета.
She's back. Така, сега ще правим тест. Вие сте първа. Какво мислите? Много вкусно, много е сочно. Ама кранчи. Крънчи и сочно. Да. Браво. Сега 10. Сега, вие сте. аз ще направя един тейст тест. Let's see. Чакай. Беби много. Това реши. Не. Мелето верно е яко. Имаше комбинация труда на нутела с кашкавал, банан с кашкавал. Чаша е работа. Ага. Но ние сме от БГ, нутела и банан, те е класика. И сложи цял банан. И бая нутела. И отгоре има малко кондензирано мляко.